Разследване на нова разкри нова измама. Мним адвокат обира обезщетение за загинали при катастрофи. Как ще ми влизаш ти в дома, бе? Как ще ми влизаш ти в дома? Последваха арести. След жената и тъщата, обвинена за убийството на Пейо Пеев, поиска да излезе от ареста. Какво ще реши съдът? Израел и Съединените щати с остра реакция срещу Международния наказателен съд заради исканите арести на премиера Нетаняху и военния министър Галан. Трета българка покори Еверест. Мариета Георгиева е 16-тият наш сънародник, изкачил покрива на планетата. На 21 май започват обедните новини на Нова. Здравейте, аз съм Невена Василева. Окончателно съдът остави в ареста Красимира Трифонова, която заедно с дъщеря си е обвинена за убийството на Пейо Пеев. Тялото на мъжа беше открито на Витоша през януари. Според разследващите, майката и дъщерята удушили Пеев в колата му. С какви мотиви искането на Трифонова за по-лека мярка не беше уважено от съда, ще разберем сега от Глория Николова. Здравей! Здравейте! Според съда на този етап има достатъчно доказателства и ДНК експертизи, за да се определи най-тежката мярка за Красимира Трифонова, а именно задържане под стража. Въпреки това, в съдебната зала тя поиска най-леката мярка, като заяви, цитирам, аз съм невинна, не съм влизала в автомобила, срещу мен и моите близки действа престъпна организация за покушение. А минути преди заседанието на съда, пред съдебната палата, се събраха близки на Пейо Пеев, които поискаха Трифонова да остане в ареста. За мен и двете са си убийци. Габриела е възпрепятствала Пейо да излезе от колата, натискала го е, дори има доказателства, че тя е запушвала дихателните му пътища, за да може по-бързо да бъде удушен. Ако искала да го спаси или да не участва, щеше да му помогне да отворят вратата и да излязат, както твърдят. В хода на това производство не се разглеждат подробно доказателствата. Тук се говори за обосновано предположение. Събрани по производството негодни видеоекспертиза са съмнителна стойност. Какви са тези ДНК експертизата? Пак са съмнителна стойност. Защо съмнителна? Ами защото не се подкрепят от други доказателства. Кои доказателства? Все още е рано на този етап да говорим. Разследване на Нова разкри нов тип измама. Мъж, представящ се за адвокат, е присвоявал хиляди левове от обезщетения за пострадали и загинали при катастрофи. Това установи Вероника Димитрова в рубриката «Последите». Твърди се, че част от злоупотребите са извършени чрез изцяло фалшиви пълномощни, а пострадалите са неграмотни. Ощетени са застрахователни дружества. Защо бягате и до сега обяснявам? Как ще ми влизаш ти в дома, бе? Как ще ми влизаш ти в дома? Това е Валери Георгиев от ловешкото село Златна Панега. Работи като адвокатски сътрудник в дружество, което предлага юридическа помощ на пострадали при пътно-транспортни происшествия. Има много преписки срещу вас. Няма такова нещо. Ивана и Митко от Луковит губят майка си в тежка катастрофа през 2016 година. Техен настойник става Леля и Емилия. Валери Георгиев предлага да съдейства на децата на загиналата и сестра и те като наследници да получат обезщетения за смъртта на тяхната майка. Подписвай. Аз го питам за какво е. Ще ми дадеш ли на мен и аз да си... На теб не ти трябва. Това е за съдът. Валери Георгиев води Емилия и при нотариус в Червен бряг. Пиши си трите имена и се подписвай. Мина се известно време, вече аз разбрах тия работи, че са станали, че аз се подписах и му дадох право да изтегли парите на децата. Оказва се, че Валери Георгиев е издал и фалшив запис на заповед, като според документа е дал 200 000 лева на майката на Ивана и Митко, преди тя да загине в катастрофа. Няма откъде да ги взема. Тогава? Дал съм и 5 000 лева. А защо има документ за 200 000 лева? Това е като гаранция, за да може да ми ги върне. Игнат Игнатов от Луковит също твърди, че е ощетен от Валери Георгиев. Доведеният му баща умира при катастрофа в София. Докато чака обезщетението, Игнат закъсва за пари и твърди, че е поискал назаем 1000 лева от Валери. Това, да, Игнат, вика, няма проблеми.
ще дойда във вас, ще те вземе, ще ходим в нотариус да направим писмено, че ти дам пари. Казват в ЧСИ-то, че съм подписал договор с ЕСЕ. Той Валери не ми го е казал. Ама не съм грамотен. С тия договор с ЕСЕ той ми е взимал всичките пари. От 97 и без 200-300 100 хиляда. Аз на практика не съм ги взимал всичките. Мъж от Бургас твърди, че Валери Георгиев е откраднал данните му, въпреки че е отказал да ползва услугите му. Изгубил е съпругата си в катастрофа. Той е вземал моите данни без аз да знам. Застрахователят е изплатил 70 000 лева, от които мъжът от Бургас не е получил и стотинка. На пълномощното са сложени подписи печат на нотариус от Варна, който в разговор по телефона обяснява, че реквизитите не са негови и че такава заверка не е правена в кантората му. Аз нямам механизмите за да го направя това нещо. Адвокатът на ощетения мъж от Бургас твърди, че чрез фалшиви пълномощни Валери Георгиев е източил две големи български застрахователни дружества. Никъде не съм викан в зададена компания, че има сигнал. От едното застрахователно дружество отговарят, че, цитирам, повисящи съдебни процеси и прокурорски преписки не могат да предложат коментар. От другото застрахователно дружество потвърждават, че юристи са се опитали да сключат споразумения за изплащане на кръвнина, като са представили пълномощни, които съответният нотариус твърди, че не са заверявани в неговата нотариална кантора. Четирима души бяха задържани през нощта и рано сутринта след разследването на Нова. Сочният за ръководител на групата Валери Георгиев от Златна Панага беше изведен от дома си рано тази сутрин. Разследващи от СДВР влязоха за претърсване и изземване не само в дома на Георгиев, а на още два адреса. На излизане с белезници, представящият се за адвокат, отхвърли вина и посочи друго име на мъж, който смята за отговорен. Господин Георгиев, нещо искате ли да кажете във ваша защита? Чувствате ли вина? Не. Не чувствате вина или? Истината ще излезе. Истината ще излезе, а каква е тя според вас? Истината, че съм невинен. Невинен сте? Обвинявате. Николай Димитров, всичко ще излезе за него. Това е... Назад. Започва нова специализирана полицейска операция на пътя. Фокусът е върху контрола на товарни автомобили и автобуси. По темата включваме сега Запрян Запрянов. Добър ден! Намираме се на пътен възел Жерково на автомагистрала Хемус. Преди броени минути тук на това място приключи брифингът на представители на Главна дирекция Национална полиция и Изпълнителна агенция Автомобилна администрация. А това, което стана ясно, е, че проверките ще включват на практика всичко. Органите на реда ще следят за спазването на скоростните режими, за това дали водачите са седнали зад волана след употребата на алкохол или наркотици, дали документите са изрядни и съответно дали технически автомобилът е изправен. Що се отнася до водачите на тежкотоварни автомобили, там един от важните акценти е да се следи дали шофьорите спазват времената за почивки. Иначе конкретно тук на пътен възел Жерково фокусът пада върху тежкотоварните автомобили и автобусите, като причината е, че обикновено при настъпването на ПТП с подобни тежки машини, за съжаление, говорим за много по-голям брой ранени и жертви, но нека чуем още по темата. Нарушения, които до момента се регистрират, са на използването на обезопасителни колани. В много рядки случаи е неправомерно движение по пътното платно, също така не спазване на дистанция. Най-честите нарушения, които се констатират при тези съвместни специализирани полицейски операции, отродена този широко обхватен контрол, с техническа неизправност, условията, които са за обем и размери на пътните превозни средства и по закон за автомобилните превози, най-вече тахографските измервания. Мащабна полицейска операция против купуване на гласове във Варненска област. Още от сутринта полицията там е на крак в търсене на нарушители. Какви са резултатите от спецакцията? Има ли задържани? Ще ни каже сега Емил Дамянов. Здравей!
Здравейте, общо 45 задържани, 12 от които в подозрение за купуване на гласове. Това е равносметката от специализираната полицейска операция до момента. Още от рано сутринта ромският квартал Максуда беше буквално обграден от полиция и жандармерия. Подобна беше ситуацията и в още няколко населени места в Варненска област. Проверяваха се десетки адреси и автомобили. Сред задържаните има и такива за разпространение на наркотици, но повече ви предлагам да чуем сега. Образувани са 22 досъдебни производства, от които 12 за престъпления по 167 от наказателния кодекс, т.е. такива за купен вод. Задържани са 45 лица, 12 от които за престъпления по 167. Разкрити са допълнително 13 престъпления, издирени са 2 лица, едно от които е с европейска заповед за арест. Проверяваме конкретни сигнали, които са постъпили по-рано днес и в неотложност са извършвани процесуално следствени действия на конкретни адреси. Депутатите се събират заради казуса с увеличението на пенсиите. Заседанието е по искане на ППДБ. От партията настояват надзорния съвет на НОИ да подкрепи осъвременяването на пенсиите с 11%, а не с 10%. Решението за това беше взето още миналата седмица. Какво се очаква, ще ни каже сега Добромир Николов. Здравей! Здравейте! За пръв път ще имаме пленарно заседание по време на предизборна кампания. Депутатите се събират, за да решат отново нещо, което вече беше решено, а именно пенсиите да се индексират по така нареченото швейцарско правило с 11%. Те ще изслушат и служебният премиер Димитър Главчев за това как изобщо се стигна до казуса да има спор пенсиите с 10% или с 11% трябва да се вдигнат от 1 юли. Също така ще разгледат и точка за освобождаване на член на Висшия съдебен съвет заради непристойно поведение. БСП пък бяха заявили, че ще поискат да вкарат още една точка, тази за цената на тока за бита от 1 юли. Въпрос е и дали ще има кворум, тъй като някои от партиите заявиха, че няма да участват. Това направиха Възраждане. Вчера пък те, заедно с ДПС, не се появиха и на комисията, която разглеждаше казуса с пенсиите, именно по труда и социалната политика. Информация на Добромир Николов. Благодаря ти. Еврокомисарят по земеделие Януш Войчеховски е на официално посещение у нас. Той се срещна с служебния земеделски министър Георги Тахов, като на срещата са били обсъдени облекчения за българските земеделци заради тежките условия на зелената сделка. Тахов увери, че е информирал еврокомисаря за исканията и проблемите пред българското земеделие, както и предложения на българското правителство за тяхното решаване. На първо място е необходимо да свалим административната тежест върху нашите земеделски стопани с цел предвидимост на получаване на подпомаганията към тях. На второ място предлагаме да се удължи с една година срока за реализиране на проектите по програма за развитие на селските райони 2014-2020 година, да си помисли за увеличаване на праговете по тъй наречената украинска помощ. Много важно за България, за стопанства под 10 хектара. България, те са над 100 000. Не важи за системите за контрол и санкции, които се прилагат за останалите. Израелският министър-председател Бенямин Нетаняху осъди гневно прокурора на Международния наказателен съд Карим Хан за това, че е поискал арест за него и лидерите на Хамас заради предполагаеми военни престъпления по време на конфликта в Газа. Нетаняху заяви, че отхвърля с отвращение факта, че, цитирам, демократичен Израел е сравняван с това, което той нарича масови убийци. Същата позиция изрази и президентът на Съединените щати. Джо Байден разкритикува искането на прокурора на Международния наказателен съд, като заяви, че не е възможно Израел и Хамас да бъдат сравнявани. Отхвърляме искането на Международния наказателен съд за издаване на заповеди за арест на израелски лидери. Каквото и да означават тези заповеди, няма равнопоставеност между Израел и Хамас. И е ясно, че Израел иска да направи всичко възможно, за да гарантира защитата на цивилното население. Нека бъда ясен. Противно на обвиненията срещу Израел, отправени от Международния съд, това, което се случва, не е геноцид.
5-дневен траур е обявен в Иран след смъртта на президента Ебрахим Раиси. Той ще бъде погребен в четвъртък, а до тогава са предвидени поредица от траурни церемонии. Първата от тях се състоя тази сутрин в северозападния град Табриз, недалеч от който загинаха президентът Раиси и още 7 официални лица. Междувременно от Държавния департамент на Съединените щати обявиха, че смъртта на Ебрахим Раиси няма да промени позицията на Вашингтон към Техеран. След катастрофата в неделя, Иран се е обърнал за помощ към Съединените щати, съобщи още говорител на Държавния департамент. Иранското правителство ни помоли за помощ. Тогава ясно заявихме, че ще предоставим помощ, както бихме направили в отговор на всяко искане от страна на чуждо правителство в подобна ситуация. В крайна сметка не успяхме да предоставим такава помощ. Ще продължим да прилагаме изцяло нашия режим на санкции, включително върху въздухоплавателни средства, използвани от иранското правителство. В крайна сметка, иранското правителство е отговорно за решението си да лети с 45-годишен хеликоптер при описаните като лоши метеорологични условия. Състоянието на премиера на Словакия Роберт Фицо, който беше прострелян преди дни, се подобрява. Той вече разговаря с лекарите в болницата в Банска Бистрица, където беше приет след покушението. Словашката полиция обяви, че затегнатите мерки за сигурност около обществените места, търговските центрове и училищата остават в сила. Обвиняемият за стрелбата срещу Фицо, 71-годишния Юрай Цинтула, остава в ареста и ще бъде съден за опит за предумишлено убийство. За първи път у нас беше представена репродукция на ръкописа на Петър Богдан за древността на бащината земя и за българските дела. Това е първият исторически трактат, посветен на България. Трудът е написан на латински език и е завършен около 1667 година. От президентството, където показаха документа, включваме сега Мия Димитрова. Здравей! Добър ден. От президентството преди около часа репродукцията на най-старата история, смятана свързана с България, беше представена тук в сградата на президентската институция. Смята се, че в нея се разглеждат християнското минало и настояще на българските земи, така че в миналото тогавашна Европа да бъде мобилизирана за подкрепа към България за освобождаването и от османско владичество. Този труд стига до България, обаче след дълги разговори, продължили няколко години между президента Румен Радев и Италианската република. Така днес до вечера в 18 часа той ще бъде изложен в Националния археологически музей. От утре пък гражданите ще могат да го видят, като изложбата ще продължи до септември месец. Тук за представенето на ръкописа бяха представители на Българската православна църква, на Католическата църква, на Ватикана, а пък откривателя на ръкописа, професор Лилия Илиева, получи почетния знак на президента. Ето и още. Днес с особено вълнение се докосваме до делото на Петър Богдан. Един забележителен книжовник и духовен водач. Бяха ни необходими повече от 3 години разговорите ми с Негово Светейшество Папа Франциск, с президента на Италианската република Серджо Матарела, за да бъде изготвена професионална репродукция на ръкописа на Петър Богдан и нещо повече, за да остане в България. Човек, историята на нашата култура има дълги периоди, бели петна, в които преобладават преписи, правят се преводи, но в които почти липсват оригинални творби. Петър Богдан заедно със своите съратници запълва точно такова бяло петно в нашата културна история. Мариета Георгиева стана третата българка, която успешно изкачи Еверест. Тя беше част от експедиция заедно с алпиниста Нирмал Пурджа. Точно преди 2 години Силвия Здреева изкачи върха заедно с него. А точно преди 15 години Петя Колчева стана първата българска жена, покорила най-високия връх на планетата. Мариета Георгиева е 16-я българин, изкачил Еверест. На 20 април тази година се навършиха 40 години от първото българско изкачване от легендарния ни алпинист Христо Проданов. Такива са новините до този час. Следва спорт с Александър Костадинов. Приятен ден!
интернет. Новините са на nova.bg. Новините на Нова. Доверяваме.